35-та. Това е крадено, няма да го вкарвам в куплета. Сори, сори. 6, 7, 8. Не мога да прия. И сега. Убей! Сбила всеки ден, тя е точно кът за мен. Няма какво да си говорим, друга да съм разорен. Била с нейните цени, била с нейните турби. Мила, била, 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 ти до мене остани. Стига сме говорили за магазина. Чанката и него да го видя. Ко ще прави тос на самолета с турбичка? Тей няма да забие ни една пичка. Освен може би Мария Манолова. След тая рима няма как да продължа. Ако отидеш в Юск, ще ти изюскам една. Когато оправим жена ти, пак го правя с била турба. Парите си ги нося, само в чанта била. Няма као фант, лиро, флексам си с била. Чанов трип, а, била worldwide, а, била има кеверши, има и спрейт. Парите си ги нося, само в чата била. Няма као фонт, лиро, флексвам си с била. Карака Чанов трип, а, била worldwide, била има кеверши, има и спрейт. Добър вечер, драги зрители, това беше песента, тръгвайте си. Лека нощ, приятни сънища и пазарувайте в била.